че ако такова смисъл, възрастните хора могат да умрат от това, обаче ние понеже, нали, точно за това се събуждаме преди да, точно като падаме, преди да паднеш точно на земята се събуждаш. Ми даде, в смисъл, точно за това да, някакво събуждаш се, още някой писа. О, хейтер. О, дофито е, what the fuck? Къде той е? Ти виждаш ли го в червено и ти? Да! Блокирай го! Не, ти го блокирай. Абе, това е някакво такова, бе... Да, знам! Известие, някакво тя простия. Да, чакай, ще добавя Кири. Кой? Кири! Станало е на линия. Аре, бе! Кири не вдига! Мерси, не виждам. Затвори! Карай се. Абе, видиш? Да. Ох, спиниш се! By the way. Ой, By the way, аз съм с пижама на Хана Монтана. Не, яка е. Не за това. Не. И аз имам такава, ама на уи. Знам. Она е ярко-розовата. В смисъл някаква... Те супер някаква неоновата. Не, неонова Ми да, ама е някакво такова супер яркото. не съм я носила три години. Пак я знам. Пак трудно я помниш. Знам я. Абе, ти с коя пижама беше като бяхме в нас? Откъде да знам? Аз коя бях? Аз майче бях с една пак розова дъжна. Да, май беше розова, точно помня. А пък, кога ще сме във вас? Нини, говориш странно. Ми откъде да знам? След изпити. Имаш ли се за умна стори? Много ясно. Аре бе, Гери, няма ли да ги? Тихо. What the fuck? Записва през цялото време. Да, седих между другото, като почна да ме питаш за кости. Оф, нацапах си това в компютъра си, Микал.